бегаме, мерси бро, ти беше изчезнал някъде. Сега се завърна, мерси много за вчера. Майко, лошо ми става. О, what the fuck? Как се почва изведнъж, бе? Ти пръв ти пана. Жив съм, бе! Жив съм, бе! Ще ви изям, бе! Мачкай ма се! Мерси много за чира, бро! Мрав за теб! Не го играли, бе? Не! Бърка се, аз не си спомням такова. Някой паузира. А? Нищо. Това ми се струва, че сме го играли. Не, не съм. Не сме го, бе! Еми, ху. Е, ама мене ме издукаха, те много от началото ме размачкаха. Уоу, рай с трофи кръв, човек. Или с дезър. Дезър. Е! С пълна мощност карам. Ох, Исус. Ох. Мачкай на се, бро, ще се опитам. Мерси много за чира, лов за теб. Какво? Усих, че ми пана гумата, човек. Четвърто място. Ами аз съм десети, па не знам за теб. Аз съм в тунела, ти къде си? Ами в тунела съм, то не, няма излизане от този тунел. Ти на кое мерси? 11-то... Много лошо те чувам, даже почти не те чувам. Пази се по дяволите! На мен ли го казваш? Тука ми блокираха, душата ми блокираха, ще им блокирам аз. Аааа, влака ми няма! Влака! Задръва се, мерси за луца, бро, аз съм влака стрела! Не знам какво става с тоя шива ми, какво нава? Не знам, обаче мене ме прегази влак. Второ място! Аре бе, брат! Първо място, монстър е... Каре бе, брат! Каре бе, брат! Айде! Първо място. Браво на тебе! Независимо на коя позиция завърша, тоя клип ще стане брутален! Газда дупка! Монстър постана, бе, някъде да не се удари. Ами не, мен началото ме смазаха, обаче това състезание е мега яко. Това състезание е мега яко, тръпката е брутална. Газ, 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 газ. Гъс, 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 гъс. Той има още, бе. Мега дивия оффроуд се завръща. На тия състезания с оффроуда няма значение позицията. Важен е самия оффроуд. Тук ми се раздрънка главата. Тук е още един лорайд, ни само лорайдове с... Не виждам. Аре бе, махти се, бе. Как е правя от първия път? Аз съм седми се още, бе, някой няма някакъв лорайд. Ай, остава бе само лорайд. Падайте, бе, падайте, бе. Става, те са елементарни. Лох, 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 лох. Сега, бе. Ох, тука браво, че имаше за изстрелване, че... Леле, кумата подлезе. Да, няма проблеми. Ти на кое мерси? Поздрави, мерси бро за чира, 100 бита, лов за теб, ама не мога да го прочита в момента, защото съм в напрегнато положение. Ами аз съм 6-ти, 5-ти вече. Аз съм първи все още, сигурно и първи ще завърша. Ами аз тук ги настигам тия. Вече съм 4-ти, мале! А хора почнах от 7-ма позиция, при това, че ме бутнаха много гадно. И влака, мене човек, влака ме взриви, чуваш ли ме бе? Абе. Опа, стори! Влака ме взриви мен! Не те чух. Влака ме взриви, глухар! Ей, шанс. Мале, само това тук не е във филма. Уууу! Втори съм! Леле, мале! Не! Леле, какво е това? Какво е това? Фак! Добре, сега ще съм на първо място. Аха! Настигаме! Не бе, Димане, какво правиш бе, брат? Защо бе? ЗАЩО БЕ?! Ох! Ох, добре, направих го. Оф! Трябваше преди така да го направи. ПАТИ! Да отмъста ли? Прави каквото искаш. Кажи да или не. Прави каквото искаш, се ми е тая. Не те чувам, човек. НЬА! Не знам какво правиш тоя микрофон, ама... Намали си тъпата игра, за да чуваш. Е, той звука на играта почти не е усилен, човек. Много малко се чува. Това няма значение, когато е включен... Когато е включен игра, скайпа заглушава мен и... Тук вече някъде трябва да е финиш, ама аз съм на второ място. Тримър е точно пред мен и сега тук, що го минах, отново се завръща на... Чело... Мерси за чира, бро, лъв за теб.
Паднете бе, дано ви удари гръм, дано бе! Але, сега ще ви изпреваря, защото ще ми вземат буста. Аде бе! Ииии, взимам от буста! Фираше пред мен! Не! Боря се за оцеляване! Боря се за оцеляване! Двама или никой? Айде! Първо място, бичес! Еее, баси фейла! Е, аз все пак съм четвърти! Ти с какво си? Неро! А не, с темпеста съм! Ужас! Е, защо ужас? Само не ме бутите! Само не ме бутите! Кей! Измъквам се! Измъквам се! О, измъкнах се! О, седми съм! О, е! За сега се измъквам пък. Аде! Сега ще стане катастрофа, само гърите! Как ви казвам, че ще стане катастрофа? И катастрофата стана! Да. И аз помогнах на монстъра да се измъкне. Монстъре! Дължиш ми сокче, брат! Нямам. Дължиш ми сокче за това, дето те помогнах. Уху! Не, не! А ти сами дължиш живот, брат! О! Справихме се! Макар и малко трудно се справихме. Кво стана? Кво? Антивирусната! Тъпа антивирусна! Какво направи с играта ми? ОМГ! Аз съм аз пробърна, GG. Еее, баси! Просто тия такава! 13-то място. Не ми дава да си апдейтна, обаче, а, то спич, какво направи, монстъре? Чакай, че как се засилих. Виж го монстъра! Монстър, какво прави, бе? Газ, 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 газ! Шести съм, имам шанс за по-добра позиция. Пред мен са и петия и четвъртия. Дримаре, брат, нещо ме плашиш! Нещо как караш ме плашиш! Чай да хора за теб! Пети съм! Тук някъде трябва да е финиша. Е, няма да мога. Няма да мога да го изпреваря. Аааа, фак, тук много ковци се бутнах. Обичам ти антивирусата. Ще видиш ти. Няма, тука... Няма смисъл вече. То с онова бутане. Еми пети!